Аз не съм никой за да съдя хората. Ако вие се забавлявате искрено на клиповете на тези хора, то тогава най-вероятно имате сериозни проблеми и ви препоръчвам да се прегледате, докато не е станало прекалено късно за вас и за човечеството като цяло. Няма проблеми, тате! Ай, стигай! Има занимание. Няма проблеми, сине, обаче кажи ми с тия оценки, ти как ще влезеш в университета, бе? Какво бъдеще ще имаш? Кажи ми. Тате, няма проблеми, аз няма да влизам в университета. Да, именно. Тате, аз ще си завърша средното и ще почна работа като нормалните хора. Ще дам 1000 лева. Това за теб. Яко! Сега, аз ще взема тези 200 лева за осигуровки и данъци. С колко остана? Ами, с 800. Ще трябва апартамент. Ти няма да живееш тук. Да речем 400 лева на месец с сметките. Да кажем 50 лева за обувки и дрехи. О, да кажем 100. Искам да изглеждам добре. Добре, с колко остана? 300 лева. Значи няма проблем. Има проблем. Не си ял още. Аз мога да карам само на хляб и лютенци. Пак съм си добре, имам си всичко, плюс 200 лева, с които мога да правя каквото си искам. Планираш ли да имаш приятелка? Разбира се. Как няма приятел? Нормалните хора. Тук съм сложил на анимация, късеш се. Никога не съм напивал момиче нарочно с цел секс, дигайте на анализчиките. Брат, не съм. Абе не сте, абе се Чакай, прави тук значи- на ангелчета. Аз не съм разбрал, значи съм. Не, стига. Лайер. Никога не съм си лягал с момиче без да му знам името. Ако съм забравил името, брои ли съм? Само за момиче говорим още, не? Да. Аз за момчета, бе. Защо трябва да е така? Винаги осъзнаваш какво си имал. Чак, когато го загубиш. Много съм изморен. Бляк, няма тук. Брат, дай ми картата. Абе, каква карта, бе? И това е значи българската работа. Значи, и ще напуснат в хотел, няма да има ток и всичко е бавно, нищо не работи тук направо. Ема аз ти кажа, бе, Филяк, значи в България всичко е много хай-тек. Така става работа. Ало, да. Ало, Джими, какво правиш? Няма ли да дойдеш да се чукаме? Идвам! О, Джими, честит празник! Къде ти е яйцето? Кое? Аз само ще да се изпикая, брат. О, брат. Филяк! Филяк, бързо! Какво стана? Някой не идва в стаята. Как така? Виж, дигна се дъската от редните чиния. И легото. Някой го е пипал. Аз тук не си го правям легото. И кафе. Вле! Имах една чашка кафе тук сутринта. И беше празна. Ама идея са ми взели. Е това, аз ти казах. Значи в България всичко е мафия, корупция, идваш тук и веднага ограбват. Направо... Брат, в принцип има камериерки, които чистят стаите, докато няма, не знаеш ли? Да, бе, Филяк, да. Виж сега, в България всичко е организирано, при добри хора. Напред ми с нещата.
Учтиви, оправят ти да чистят ти. Аз ти казах сложно да си оставиш бюрото, че го изпарат, ма ти... Този е голям сладур. Какво тяло. И какви очи. Има и стил. Дали ще ме хареса? Ама той може и да обвързам. Сигурно се целува добре. Ама аз имам приятел. Какво пък? Той няма да разбере. Тасна е яка. Бих я опънал. После як би го опънал. Жими! Да? Брат, поправиш, бе? Играя карти онлайн. Не, имам предвид. Са тези неща, откъде ги взе? Ти не знаеш ли? Тук си имаме хладилни, хората си не оставили да се почерпим. Ляка работа. Нали знаеш, че трябва да ги платиш тези работи? Аз ти казах, Филяк. Аз ти казах. Мошенници всички до един. 100 лева на нощувка и ми искат пари за бера. Чао. Не мога. Няма да издържа така сама. Изведнъж. Имам толкова много време. Всичко то е празно и безмислено. Не мога да издържа повече така. Извинявай, не искам да прозвучи грубо, но не мислиш ли, че малко преувеличаваш? Да, на теб сега ти е смешно. Но да видим, когато ти си загубиш телефона, дали ще ти е толкова забавно. Вкусни скаредки. Мога да умря за тях. Вкусното винаги го ям най-накрая. Все пак съм ценител. Искам да се насладя на храната максимално. Не като Мария. Тя се тъпче устата с всичко, както и падна. Липса и усещане за вкус. Направо е ужасно. Това е като сексът. Там също най-хубавото идва накрая. Не ти ли харесват? Що не ги ядеш? Това е най-вкусното.